И здравейте на всички, аз съм Ангата да ВГ и това още един клип, както виждате с Хедзър. Картата е Wild Park и лично според мен ни е пуснал от добрата страна. Както виждате, те имат двама жълти, един оранжев и един син. За щастие синия им е ниско ниво танк. Ние имаме двама зелени, което според мен е за предпочитане. Сега ще застана на една много използвана позиция и то е в тези храстки, защото от тях може да спотвате какво минава или вашите да спотват, те няма да ви виждат оттам. Както виждате, стрелям на сляпо. Освен това съм с Хауицера, както може да забележите. Наскоро повиших efficiency, ето го тайпа, но както виждате прицелил съм се в него. От миналото видео за жалост не се чува, но ще да разберете, че Хедзера не може да се пробие отпред, както виждате. В момента той настъпва и аз продължавам да го стрелям. Както виждате, още непробиваем. Опитвам се да го стрелям в долната плочка, но пак баунсва. И тогава нашето М8 е много довършва. Виждам, че са ме светнали и дърпам назад. Предполагам, че тяхната Матилда. Както виждате, те имат две Матилди, едната е жълта, Type 95 на хоризонта. Отивам, прицелвам се и първия ми кил. Вече съм направил 312 демидж, резултата е 8 на 9. Другия противников тайп унищожава нашето М8, но и тук в мен се чуди дали да отида напред или да си седя тук, но както виждате, решавам да си седя. Отстрани имаме А20 и Т40, така че моята работа е единствено да седя тук и да пазя периметъра. Както виждате, нашата артилерия пингва да се придвижвам, но всъщност да следвам, но аз решавам, че тук е по-добре. Както виждате, тайпа с един удар. Това оръдие, ако сте гледали миналия клип, е доста мощно. Единственият му минус е ниската бронебойност в ТАР 5 и 6. Тук решавам, че ще се придвижа напред в тези храсти. Тук не знам защо се обърнах. Сигурно защото мислех, че мога да видя супо. Тяхната Матилда ни уби А20, който е зелен. За жалост, както виждате, Смърф 0К 1782 efficiency, 56% win rating. И тук решавам да заема същата позиция. Както виждате, сме 2 в 5. Нашата артилерия на зелен 17 к 1377 efficiency, т.е. 1 на 8. Моя грешка. Както знаете, XVM не показва efficiency-то, а 1 на 8-то. Артилерията пингва назад, аз гледам, че капат и затова техния М8 направи огромна грешка. Тук видях, че Суто ме цели и Матилата, но решавам, че
Матилдата по-трудно ще ме пробие и затова дърпам напред. Сега ще свия, за да мога без проблем да унищожа Суто, както и от артилерията на цели. Този ковенантър е мъртъв. Както виждате, Суто ми оцелва веригата, но аз се поправям. Ще презареда всеки момент и го унищожавам. Тук неприятно много артилерията, но надявам се реплея да ви е харесал. Направи 1291 демидж. Ако може с нещо да съм ви помогнал, се чувствам добре. Харесайте клипа, споделете и успех!